13 градуса беше максималната температура днес в Шумен. Утре до обяд ще бъде предимно облачно. След обедните часове ще превали слаб дъжд. Вятърът ще е слаб от северо-запад. Максималната температура ще е 17 градуса. В четвъртък до обяд отново ще е предимно облачно. След обедните часове ще превали дъжд. Вятърът ще е слаб от юго-исток. Максималната температура ще се повиши и ще достигне 19 градуса.